Глава 45. Болен ум. Повърхностният духовен изследовател. Винаги наблюдателен и работещ, Анисето каза: тук не присъстват само дезинкарнирани болни. Забележете, че има също и инкарнирани. Сред нашия кръг и събранието на инкарнираните братя, процентът на работниците спрямо броя на болните и нуждаещите се е почти еднакъв. Кимвайки към един добре изглеждащ и елегантен господин, който поддържаше разговор с господин Бентес, доктринален инструктор по това време в групата, той каза: вижте този приятел, заобиколен от сянка, който разговаря със сътрудника на нашата сестра Изабел. Чуйте думите му и след това помогнете. Наистина посочения господин беше обграден от малки облачета, предимно около мозъка. Фиксирайки вниманието си върху него, аз чух отчетливо. Отдавна, уверяваше той категорично, редовно присъствам на спиритистки събрания, в търсене на нещо, което да ме удовлетвори. Въпреки това, и се усмихна иронично, или моето нещастие е по-голямо от това на другите, или сме изправени пред световна измама. Внимателен към уважителното отношение на инкарнирания съветник, той продължи гордо: учил съм твърде много, без да отбягвам ситото на строгия разум. Вече съм погълнал обширна литература по отношение на оцеляването на човешкия дух след смъртта и въпреки това никога не съм получил едно доказателство. Спиритизмът е пълен с съблазнителни тези, но тази област все още се показва изпълнена с въпросителни. Творчеството на Кардек несъмнено представлява изключително философско твърдение. Междувременно с Шарл Рише срещаме колекция от нови перспективи. Метапсихиката коригира много от полетите на въображението, довеждайки до обществен анализ едни по-задълбочени наблюдения за непознатите сили на човека. В тестването на тези научни истини, медиумизма е редуциран в своите пропорции. Ние имаме нужда от едно движение за рационализация, приспособяване на феномените към адекватен критерий. Въпреки това, скъпи мой Бентес, ние живеем в пейзаж от фини мистификации, далеч от прецизни демонстрации. В този момент събеседникът, много спокоен и уверен във вярата си, се намеси, посочвайки: съгласен съм, доктор Фиделис, че спиритизмът не трябва да отбягва от всякакъв вид сериозни съображения. Въпреки това вярвам, че доктрината е набор от възвишени истини, които са насочени предимно към човешкото сърце. Невъзможно е да изследваме божественото величие с нашата несъвършена способност за наблюдение или да съберем чистите му води в мръсния съд на нашата преценка, замърсена с грешките на много хилядолетия. По отношение на останалото научихме, че откровението от божествен ред не е задача, която става автоматично при най-малкото усилие. Нека си припомним, че мисията на Евангелието на Учителя беше предшествана от много векове човешки усилия. Преди християните да умрат по римските арени на мъченичеството, колко много предшественици на Исус бяха пожертвани. Първо трябва да изградим приемника, след това ще получим благословията. Библията, свещената книга на християните, е една среща на човешкото преживяване, изпълнено с пот и сълзи, олицетворено в Стария Завет, с небесния възвишен и чист отговор в Евангелието на нашия Господ. Господинът, който отговаряше на името доктор Фиделис, се усмихна вяло, с месица от ирония и засегната суета. Бентес обаче не пропусна възможността и продължи: ако всяка сериозна работа в човешкото съществуване е нещо свято в нашите очи, тогава какво да кажем за божественото проявление в планетарната работа? И като се има предвид значимостта на труда в организацията на света, какво би станало с нас, ако шепа приятелски и мъдри духове внезапно ни грабнат към една обширна гледка на по-висши планети, изстрелвайки ни прибързано към тях, само поради факта, че изпитват към нашата личност едно свято уважение? Бихме ли били готови за радикална промяна? Ще знаем ли какъв ще бъде живота на една по-висша планета? Дали ще сме работили достатъчно, за да разберем божествения замисъл? Ами Земята и нашите хилядолетни дългове към планетата, която е понасяла нашите несъвършенства, как да живеем на най-високите етажи, без да източим блатата, които лежат отдолу? Тези съображения се явяват от съществено значение при разглеждането на аргументи като вашия, тъй като няма да можем да предположим с точност щедрите течения на една пълноводна река, наблюдавайки само капките, събрани на напръсника на нашите ограничения. Настоятелният изследовател показа един ироничен израз на лицето си и възрази:
Вие говорите като човек на вярата, забравяйки, че моите усилия се ръководят от разума и науката. Искам да се позова на неизбежните умозаключения от свободното изследване на медиумните измами на всички времена. Вие сте информирани, че безброй учени са изследвали измами с най-известните инструменти на медиумизма в Европа и в Америка. Ами какво може да се очаква от доктрина, поверена на континентални мистификатори? Бентес отговори много спокоен и замислен. Заблуждаваш се, приятелю. Бихме допуснали сериозна грешка, ако поставим цялата доктринална отговорност в медиумните организации. Медиумите са прости сътрудници в работата по одухотворяване. Всеки ще отговаря за това, което е сторил с получените възможности, както и ние някой ден ще бъдем принудени да дадем необходимите отчети. Не можем да допуснем абсурда, да приписваме концентрацията на всички божествени истини единствено в главите на няколко човека кандидати за нови култове на поклонничество. Доктрината, доктор Фиделис, е един извор възвишен и чист, недостъпен за индивидуалистичните жадувания на всеки от нас, извор, от който всеки спътник трябва да пие водата на собственото си обновление. Що се отнася до медиумните измами, на които се позовавате, е необходимо да признаем, че така претендираната научна безпогрешност се опита да превърне най-благородните сътрудници на дезинкарнираните в големи невротици или в прости лабораторни мишки. Изследователите по-настоящем кръстени метапсихисти са странни урачи, които се тълпят на работното поле без да произвеждат нищо фундаментално полезно. Те се навеждат към земята, преброяват зърната пясък и нахлуващите черви, определят степента на топлината и проучват географската дължина, наблюдават климатичните условия и отбелязват атмосферните вариации, но за голяма изненада за искрените работници те презират семето. Събеседникът спря да се усмихна и отбеляза. Нека видим. Очаквам съобщение от моите близки с недвусмислени знаци за оцеляването след смъртта. Анисето ни докосна леко и каза. Забелязахте ли как този човек показа един болен ум? Той е един от онези любопитни инкарнирани болни. Той има огромна култура и все пак, тъй като чувствата му са отровени, всичко, което идва в разсъжденията му, участва в общата интоксикация. Той е повърхностен изследовател, както правят много хора. Той очаква всичко от другите, изпитва своя ближен, но не чува и не поглежда самия себе си. Той иска божествена реализация без човешкото усилие. Протестира за милост към себе си, а налага изисквания към останалите. Иска житото на истината, без да участва в сеидбата. Той очаква спокойствие чрез вяра, без да се отдава на работа в делата. Уважава науката, без да се консултира с съвестта. Предпочита лесното, без да поема отговорност и живеейки във вихара на непрекъснати връзки, придържайки се към по-ниши интереси и удовлетворение на физическите си сетива, по един абсолютен начин той очаква духовни послания. Бяхме изумени от интересните заключения на доброжелателния инструктор. Висенте, който се намираше под силно впечатление, попита: в крайна сметка какво иска този човек? Анисето се усмихне и отговори: самият той също би имал огромни трудности да отговори. За нас останалите, Висенте, доктор Фиделис е един от тези пациенти, които все още не са склонни да търсят облекчение поради твърде голяма привързаност към физическите сетива.